Които имат път към каналите, тази вода идва от тях и замърсява природата заради каналите, защото тези канали замърсяват. Специално какво има? Какво се ли според? Има посеви на пшеница и такива неща. Да. И така се замърсява нашата храна. Това е като бензин от кола, само че е направено за кораб. И е повече за колата, отколкото кораб. И корабите са се изпуснали отровите. И вече водата почва да е замърсена. И спасяват животни. И там влиза в езерцето, което ние взимаме вода. И става замърсено езерцето. Това може би океан и тук животните не могат да живеят, защото не може да влиза въздух през повърхностния слой на водата, защото мазута го залива отгоре и не позволява слънцето да прониква в по-дълбоките води и така умират различни морски видове, защото не могат да дишат. Те също дишат, но във водата по своя си начин. Те спират да дишат като и даже има такива птици, които като кацнат на такъв мазут и мазута ги залепя за повърхността и те повече не могат да отлетят. Да. Ако не дойде такъв спасителен отряд, ето това са хора, които спасяват за хора, обаче за животни и за природата. Аз съм капчица вълшебна, нищо, че съм древна. В облаците хем се рея, хем в розата грея.